Имаме удоволствието за първи път да поставим в нашата галерия Елица Барамо с най-известната изложба Най-високият връх Vertex. Една наистина, така рядко казвам, изключителна изложба, която тя подготви за последните месеци. И включително с много материал, с много текст, много философия и с материалите на доктор Ани Венкова и професор Красимир Делчев, доктор на философските науки, който беше преди малко тук, обаче в момента не е тук. Така че направо ще дам думата на доктор Ани Венкова, изкуствовед, за да открие изложбата. Благодарим на всички, че сте тук. Ще прочета малко текст. Не мога да лъжда, не ви отекчавам. Първо искам така да отпомена този дългогодишен проект на Елица. Накратко да ви запозная с цялостния проект. Изложбата Най-високата точка Vertex в галерия Ракурси е пети етап от дългосрочния проект на Елица Барамó, наречен Sediment Process, който тя развива от 2016 година със завидна самовзискателност, упоритост и постоянство. В основата на този проект стои естетиката на бавното движение, нейн термин, илюзия, за което художничката постига чрез изграждане на структура от напречни и надлъжни сечения на формата, тяхната конструкция и деконструкция. Резултатът наподобява няколко стоп кадъра, надвижи се двуизмерен обект в пространството, които поставени един до друг в определен кадан създават триизмерност и усещане за движение на обекта, което е доста оригинално откритие според мен. Проекта Vertex авторката разширява границите на своето изследване, разгръща и трансформира визуалния език на концепцията Sediment Process. Във формално отношение Vertex се различава стилистично от предходните етапи на Sediment Process, по-голямо многообразие на художествения език, хроматичност, по-свободен артистичен жест. За сравнение са включени няколко творби от предходни проекти в тази зала, няма да ги изреждам, но част от творбите живописното третиране наделява и е равнопоставено на концептуалната структура, без да се нарушава баланса между тях. Два противоположни, но и допълващи се подхода към живописната материя, аналитичен и синтетичен, формират неповторимия стил на Елица Барамо и я ситуират в творчеството и в полето на съвременното изкуство. Прилагайки синтетичен метод на няколко нива, авторката съчетава фигуративно с нефигуративно. Размивайки границите на формата или самата форма, тя придобива флуидност, постепенно се трансформира в абстракция. Чрез аналитичен метод пък декомпозира формата на отделни сегменти и след това я композира наново. Подобно идеите на постструктуралистския философ Жак Дерида, Елица подлага на съмнение предубежденията, основани на разума и логиката. Барамо не ни предоставя директно декодирани своите концепции. Творбите и провокират логическото ни мислене. Времето в тях е нелинеарно. Минало, настояще и бъдеще се срещат върху една ос. Но художничката ни нашепва код за тяхното разгадаване. Насочва чрез визуална или текстова метафора. Това, което привлича в изкуството на Елица Барамо е, че тя не интерпретира банални теми от заобикалищата ни реалност. Преклонността на битието с неговата условност не са предмет на изследване в нейното творчество. Това, което искрено вълнува Елица, е метафизичната перспектива на реалността, разгръщането на божественото начало в свръхчовешко проявление. Вертекс е кулминация, връхна точка в спираловидната стълба на нашата въплатена енергия – зенит. Вертекс е и промяна от латински вертере чрез силата на свободната воля, пресечна точка на земно и небесно, познание и приемственост. В картините и микрокосмоса на човека е разтворен в макрокосмоса на Вселената. Произведенията й притежават особена виталност, фини вибрации, които трептят и резонират, проникват дълбоко в сетивата. Те са космически пейзажи, съновидения,
портал от едно измерение към друго. Безплътни, енигматични образи, в които истината не е абсолютизирана, а загадната. Благодаря за вниманието. Благодаря на Ани Венкова за изящната словесност. Това бяха едни много дълги разговори, нали, едни моменти, в които така се опитвахме да се докоснем, защото това са много абстрактни понятия. И самата тема, която съм избрала, най-високата точка Vertex, нали, тя предполага едно отношение към теб самия, като изискателност, като идея за излизане по някакъв начин от зоната на комфорт. Нали, всеки избира своята степен, в която за него би било градивно. Изложбата е отговорена от доктор Ани Венкова, от професор Делчев, като техните текстове тотално маркират различни ракурси. С Ани имахме диалог, една конкретика прекрасна, градивна, която за мен е много плодотворна. И така, при всички вас, радвам се, че сме заедно там вечер. Искам да ви благодаря за съвместната работа. Както и на двете галеристки, които много адекватно и в перфектен тайминг ни подавате, за да направим едно добро събитие. Дават удоволствие така разглеждането и проумяването на тези творби, защото те не са работени на прима, някои идеи са изчиствани така в размисли през месеци, години, нали, докато нещото стане истинско, нали, защото аз не търся просто естетика, нали, която е много важна, но е хубаво за нея да стои още една светла сянка. За мен е тази светла сянка е философския размисъл и обобщение. Така, значи бихте могли, нали, всеки, който е изкушен от текста, бихте могли да прочетете тези критически студии на Ани Венкова, професор Делчев, както и моя текст авторски. В моя текст има към някои картини експозе, което е малко нехарактерно, но защо пък не? Нека да имаме по-конкретни поводи за разговор и така наистина да се намираме, не само да се търсиме, но и да се намираме. И така, в общи линии, това е, пожелавам приятно прекарване. Аз също искам да благодаря на Елица, че ме покани, на галерия Ракурси за гостоприемството и най-ценното в работата ми с нея. Винаги тя провокира и зрител, и работещи с нея, кара те да мислиш и ти разширява познанията, което не е много ценно. Благодаря ти. Аз имам един въпрос. Според мен има нещо антропософско в него. Заради цветовете, заради формите, заради артистичната ти нагласа, заради начина, по който търсиш конкретното в абстрактното или, може би по-добре казано, по който то само се намира в него. Ами, да, ремарката ти е много точна, но всъщност това е базата на моята концепция, този антропософски момент за човека, който се изгражда сам себе си, но тази воля, тази свободна воля, все пак тя е направлявана от една по-висша воля и вече в това взаимодействие нещата стават конкретни и всъщност ние сме това, което сме в настоящия момент и има една такава перспектива на развитието, т.е. най-високата точка Vertex е нещото, което нали, не знам с думи дали ще мога да го кажа, аз съм го понаписала така доста изчистено във времето, но да кажем нещо е такова. Не, може би. И оставаме там, просто оставаме там и това е. Нали,
обаче трябва да посегнеш към това състояние на нещата. Така че е много точно наблюдение, благодаря ти. Изложбата е открита, на здраве и ще се радвам така на коментар от ваша страна. На взаимодействие. Дайте да хвана фатката. Няма фатка, това е конкурсия. Как ти правиш това, ще го спрашиш? Ето, имам да пита същото. Живееш се, няма да го кажа. Няма да го кажа. Thank you.